След като сме пуснали хвърчулото и във времето и за неговото прибиране. Какво трябва да направим? Първото нещо, което е срещу вятъра, също да е насочено хвърчулото, т.е. ние заставаме с гръб към вятъра, слагаме хвърчулото да легне. За да предотвратим движение на хвърчулото от вятъра, първата работа, която трябва да направим, е да откачим хоризонталните лати. Като по обратния път хващаме края на едната страна, чрез опъване, ето изтегляме латата. Виждате ли как я изтеглихме? Ето ще повторя. Ето, изтегляме плътта и съответно латата излиза. От тук нататъка втората лата съвсем лекичко вече може да се извади, няма никакъв проблем за нея. Поставяме ги по средата, тук двете лати вътре, за да не ги загубим. След което си сгъваме платното ето по този начин. Следващата част е да си приберем опашката, за да може да ни е също така удобно след това бързо да препуска на хвърчулото, тя да е оправена, да не се оплите. По същия начин си връзваме пешкилите да са прибрани. Ето как се извършва това. Първата двойка, втората. Ето по този начин си прибираме пешкилите на опашката. Правим едно леко възелче тук. И поставяме опашката ето в тази част, задната част. С задната част на хвърчулото вкараме в калъпката. Ето виждате внимателно, се прибира и хвърчулото е прибрано за следващата употреба. Това е.